Законопроектът за реформа в детските ясли разбуни духовете още когато беше внесен. По-късно той беше оттеглен, а в момента се работи по нов, който тепърва ще бъде оповестен и предложен за обществено обсъждане. Накратко, предвижда се да бъде приет стандарт за ранно детско развитие и яслите да преминат от Здравното министерство към Министерството на образованието. Това обаче предизвика редица страхове както на работещите в системата и на синдикатите, така и на родители. Този въпрос беше обсъден и в Шумен. Няма да има никаква промяна в отрицателен аспект по отношение на структурите на яслите. Това трябва да бъде казано много ясно и много точно. Какъв е проблема в България? Ние сме единствената държава в България, в Европа, която няма приета рамка за ранно детско развитие. Ранното детско развитие е доказано, че етапа на начално ранно образование всъщност е образованието, в което възвръщаемостта на инвестицията е най-висока. Здравното министерство не е принципал на яслите, а второстепенен разпоредител на средства. Това означава, че на практика няма министерство, през което да се проведат политиките за ранно детско развитие, посочи Белобрадова. И уточни, че единственото министерство, разработило такава рамка, е това на образованието и науката. Организационно, финансово и персонално по отношение на назначение нищо няма да се промени. Освен за по-добро финансово отношение, когато най-сетне институциите имат своето министерство, което вече ще може да прилага програмите по ранно детско развитие със съответното дофинансиране и доподготовка на хората, които работят в яслите. Уверението е, че допълнителната подготовка ще е само по желание на работещите. Идеята е университетски преподаватели на място в детските ясли да обучават тези, които искат да повишат квалификацията си.